хора, аз съм Боби и реших да направя клипче на Clash Royale. Това ми е профила като цяло на Clash Royale, започнах в начало играта и реших да снимам от начало. Виждате, падна ми се Magical Chest и в следващия клип ще направя Chest Opening. Цяло отрецелял съм, това ми е дека, с който в момента играя. Надявам се на Epic карта от Magical Chest, която нямам шанс за Legendary. Влезем тук в някой клан, България. 18 човека сме, 10 купи за клан Chest. Добре. Събрали се го на 4 левел, сега предполагам на по-висок ще го събереме. Това са ми картите като цяло, епиците имам само Принц, Бейби Дракон и Скелетонарни. Предполагам, че бързо ще се развия и бързо ще ми се падне Legendary карта. Имам оферта за 2 лева, но няма да си я купа. Да направим един батъл. Скоро ще стана трета арена. Може и да не дадем. Да, вземем. Няма да бързаме. Чакаме за готовените и ние му вземаме култа. Ще му вземем доста damage. Даже му взехме кулата. Да, победа. Тук не знам, защото противниците са много слаби. Това са 4 лево. Ето Silver Chest. Може би след 15 честа ми се пада Giant Chest и ще направя клип на как отварям Giant Chest и Magical Chest. Някой иска Friendly. Слави иска Friendly. Нека видим как ще се представим срещу него. Той все пак е доста по-добър от нас. Дали игра с слава фаундър? Трябва здрав. Добре. Пуснем и гоблините. Да, има дълъг. Знайки си. Инферно дракона му умря. Така ще пуснем Бейби Дракон. Ще пусне... къде се пуска по крайдер? Направим ето така. Да не си къпа скелетон армито. Добре. Ще се пусне принца. Да видим как ще се защити. Фаер Спирит. Добре се развива нещата, поне за сега. Ще пуснем пак Бейби Дракон. В следващия клип със сигурност ще съм трета арена, даже не съм четвърта. Но ще се забавляваме заедно. Така. Мислих да пусна Knight, обаче няма. Fireball. Добре. Сега ще чакам малко еликсир, за да пусна принц с гоблините. Принц гоблини. Даже ще пусне Бейби Дракон. Така, Knight ще си остане. Добре, умряха.
Дъшни се, не е така. Уби ми го. Добре. Найт. Пускаме. Пускаме принц, гоблин и бейби дракон. Тук мисля, че му взимаме кулата. Да, точно така. И това се очертава победа. Thanks, well played. Така, както виждате, победихме. Надявам се с този дек да си играеме до 10-та арена. И спечелих Achievements One Friendly Battle. Да, забравих ги. И четвърти левел, добре. И това ни е клана като цяло. Ако искате, влезте. Ако не, напишете в коментарите по-хубав клан, в който мога да влезна. Защото аз много бързо ще се развия и ще дигна купите. И това е, хора. Ако ви харесва клипа, се абонирайте. Дайте един лайк и следващия клип ще бъде на чест опенинг. Чао!